Татко, знам, че имаш много натоварен работен ден, но дойдох да те запитам за новия детски продукт, който скоро ще се появи. Ние решихме да създадем цяла детска линия. Кой разработва този продукт и много хора ли са ангажирани в процеса на производството? На първо място, това е нашият много умен, много образован професор Уилям Амзалак. Мечтая да видя как се произвежда джуниор пак. Дерзай, Филип, дерзай. Добър ден, господин Амзалак. Знам, че вие сте разработили твърде много продукти за здравето на възрастните. Също така знам, че сега вие работите над нов продукт за здравето на децата. Може ли, ако обичате, да разкажете по-подробно за неговата същност? За да се представят продукти, предназначени за здравето на децата, трябва да се помни едно условие. Главното е да се убеди майката, че тези продукти притежават следните 3 качества. Първо, те трябва да са безопасни за децата. Второ, те трябва да бъдат ефективни и тяхната ефективност трябва да бъде доказана. Трето, те трябва да бъдат вкусни, защото децата напълно отказват или даже трудно приемат препарати с неприятен вкус, като рибеното масло, например. А майката не се убеждава лесно, защото детето за нея е най-ценното нещо в живота. Затова не са много компаниите, които се наемат да произвеждат продукти за здравето на децата. Vision вече повече от 10 години предлага на своите дистрибутори продукти от най-високо качество. Този опит ни създава безпрецедентен авторитет, в това число и в очите на майките дистрибутори. Аз самият имам 3 деца и 6 внука. И знам, че техните майки никога не биха дали на децата си продукт, ако напълно не се доверяваха на компанията-производител. В същото време, моята роля се състои в това да докажа на нашите дистрибутори, че нашите продукти за деца притежават ето тези 3 качества. И аз правех това по време на своите демонстрации, по време на маратона. Да, съгласен съм с вас. Главното е да се хареса на детето и неговата майка да е спокойна за здравето му и за качеството на продукт. Знаете ли, разбрах, че новия продукт ще бъде в тубички. Кой измисли тази форма? Може ли той да се маже на хляб или на бисквити? Вкусно ли е? Ще отговоря така. Ако на тебе ти представят продукт за здравето вкусен като нутела, ти би ли го приел? Но трябва да се намери съвременна, практична опаковка, за да не се цапа детето, защото това няма да се хареса на майка му. Шоколадовият крем трябва да бъде в компактна опаковка, която е удобна за носене. Но най-важното е, че този продукт е толкова вкусен, че ако го произвеждахме в бурканчета, то децата щяха да изяждат цялото бурканче на един път. Разбира се, не е опасно да се изяде бурканчето наведнъж, но това не е необходимо. Това си е чиста лакомия. Именно за това лабораториите на Аркофарма разработиха за нас тези космически тубички. Дори сега може да се видят прочути спортисти, като футболиста Зинедин Зидан, които приемат укрепващи здравето продукти в такива тубички. Това е хем практично, хем удобно. Може да се използва част от съдържанието и да се затвори тубичката и една част да се остави за по-късно. И така ти ме попита, възможно ли е да се намаже продуктът върху филия или бисквита? Защо не? От това продуктът не губи от своите качества. И щом ти достави удоволствие да го консумираш така, това е прекрасно. Вкусът му е просто великолепен. Целият проблем е тъкмо в това, че продуктът е много вкусен. Това съчетание на шоколад с ванилия е побъркващо. Ще ви издам една тайна. Когато ми се прииска лакомство, си отварям една тубичка. Обожавам шоколада. Но сега вече смених шоколада с Бистронг, заради удоволствието. Прочетох, че в състава на новия продукт Бистронг ще има мед и маточно млечице. За меда знам много. Но какво е това маточно млечице и защо трябва да е прясно? Маточното млечице има своя съвсем необикновена история. Известно е, че пчелите живеят на групи и имат строго определени правила на поведение. Имат си своя кралица, която, като всяка коронована особа, е много придирчива към храната. Всъщност, тя се храни само с едно, което съответно се нарича кралско желе или маточно млечице. То се произвежда от хиляди пчели-работнички. Благодарение на тази бяла кремообразна течност, кралицата има такива размери, неизчерпаема енергия и невероятна продължителност на живота. И защо това, което е полезно за кралицата майка при пчелите, да не е от полза и за нашите деца? Освен това, стотици клинични изследвания в целия свят са потвърдили полезните свойства на маточното млечице.
И колкото по-прясно е матъчното млечице, а оттам и колкото по-бързо бъде произведен някакъв продукт от него, толкова е по-ефикасен. Следва да се отбележи, че подобно матъчно млечице е скъпичко, но е много ефикасно. Вие разказвате толкова интересно за пчелите, но мравките имат не по-лоша организация. Те също си имат кралица, също се запасяват с храна. Но да не навлизаме в детайли и да се върнем към пчелите. Нима те сега също работят за Vision? Питаш ме дали пчелите работят за Vision? Много добър въпрос. Колкото и странно да звучи, да. Пчелите също са дистрибутори на Vision и като истински дистрибутори предлагат продукта и привличат нови разпространители, дори се изявяват като спонсори. Така че това са пчели Vision. Ти ме попита дали нашият продукт може да се намаже върху бисквита, филия или да се прави дори сандвич. Разбира се, че това е възможно. Ако искаме направо си го измукваме от тубичката, ако искаме си го мажем. Защо не? Прави каквото ти се иска. Нека да проведем един експеримент. Аз ще ти дам тубичка с продукта, ти ще пробваш съдържанието просто така и после намазано върху бисквита. Тогава ще кажеш кое повече ти харесва. Съгласен ли си? Защо пък да не пробваме? Je te donne le produit. Voilà. Tu l'ouvres. Voilà, c'est facile à ouvrir. Tu le manges comme ça. Много е вкусно. А сега върху бисквита. Харесва ли ти? Като шоколад е? Искаш ли още? Да, вкусно е. Това е шоколад. Но как да стана голям? Ще ми помогнат ли витамин Д и калцият? Нашият организъм е удивително явление, но много сложно. За да растеш добре, ти трябват 3 неща. Витамин Д, калций и непременно слънце. Ти ядеш различни продукти, в които има витамин Д. Но само той не носи полза. Иска се слънце. Слънчевата светлина активира витамините дори вътре в организма. Същото е с калция. Сам по себе си и той не оказва такова влияние, но с витамин Д придобива чудесни способности. Така че ако ти консумираш под слънцето продукти с калций и витамин Д, непременно ще пораснеш. В състава също влиза и бамбук. Виждал съм го как расте, но как попада в витамините? Известно ли ти е, че хората и още повече животните използват бамбука като храна от хилядолетия? Пандите в Китай се хранят само с бамбук и забележи колко са ловки и силни. Защо? Защото бамбукът съдържа силиций. Какво е това? Едно вещество, което е много полезно за кожата, ногтите, косата и очите. В бамбука има 70% силиций. Затова и решихме да добавим силиций в продукта, за да могат децата да станат по-силни и по-здрави. Тогава имам още един въпрос. Джуниор Пак е предназначен само за деца или и възрастните могат да го консумират? Джуниор Пак е създаден поради нашето желание да дадем на дистрибуторите универсален продукт, съдържащ всички необходими за подрастващи организъм елементи. Искаше ни се да помогнем на децата да преодоляват умората, пренапрежението, инфекциите, да укрепим тяхното здраве и сили, както и малко да успокоим хиперактивните деца. Та на въпроса за възрастните, те разбира се могат да използват нашия продукт. Просто детската доза за тях ще е малка и ще се наложи да удвоят дозата. Сега ще излязат 2 нови продукта. Бистронг и Бибик. Кои са останалите? Другите продукти, които най-вероятно ще се появят след милениум, ще бъдат представени от баща ти. Тези 4 продукта, взети заедно, ще дадат на децата всичко необходимо. Те ще се наричат Be Healthy, Be Smart, Be Wise и Be Chocolate. Последният е Life Pack Junior. А за останалите ще научат всички, но когато му дойде времето. И така, без съмнение, тези 6 продукта скоро ще бъдат разпространявани от дистрибуторите. По-нататък, може би, ще се появят и други. В аптеките има твърде много продукти за деца. Защо смятате, че нашите са най-добри? Защо нашите продукти за деца са по-добри от останалите? Разбира се, нещо подобно се създава и от другите компании, при които качеството на продукта може да бъде много високо, а може и да не е. Но при нас във Vision сега се създава своеобразна комбинация от 6 продукта, които преди всичко са в хармония един с друг. Тоест, обикновено ние ползваме един продукт и получаваме даден ефект. При другия продукт ефектът е коренно различен. Но когато ние приемаме всичките 6 продукта един след друг, т.е. заедно, ефектът се засилва неколкократно. Подобна гама витамини още не е създавана от никой, освен от Vision. Благодаря ви за отговорите. Беше много интересно. Благодаря ти, Филип, за чудесните въпроси. Довиждане!
До нови срещи! Всичко най-добро. До нови срещи!